Здравейте! Това е зад кулисите. Нека видим какво значи да бъдеш евродепутат. 754 евродепутати работят в парламента от името на 500 милиона европейци, които са ги избрали. Тези евродепутати представляват нас, но какво точно правят? За да разбера, говорих с млада евродепутатка, пристигнала през 2009. Да отидем в нейния кабинет в Брюксел. Здравей! Здравей, Блинк! Добре дошъл. Аз съм Мария Неделчева, български евродепутат. Животът на евродепутата е много подреден и много цветен, като месечния график на парламента. Ще ви покажа. Календарът има 4 цвята, по един за всяка седмица. 2 седмици работа в Брюксел, 1 седмица дейности в Страсбург и 1 седмица дейности в други държави. Мария, какво прави един евродепутат през 2 седмици в Брюксел? През първата седмица политическите групи се срещат и всяко обсъжда единните си позиции по различни въпроси, които ще се разглеждат в парламентарните комисии. Нека обясня. Има 7 политически групи. Те са като семейства и в тях има евродепутати с сходни възгледи. Евродепутатите отделят по 1 седмица всеки месец на своята група. Освен това, има и около 20 парламентарни комисии. Всяка от тях работи по конкретна област от европейските политики. Всеки евродепутат участва в поне 2 от тях. Мария работи по 1 седмица месечно в комисиите за земеделие и за петиции. И после какво? През втората седмица се срещаме по парламентарните комисии, където всяка партия представя своите аргументи по темата и после се гласува какъв е крайният резултат. Това е кулминацията на месеца, прословутата червена седмица в календара. Тя се състои в Страсбург, Франция. Веднъж месечно, целият парламент с нашите асистенти и всичките ни документи се преместваме тук, в Страсбург. Нали помните, че парламентът има 2 седалища – Брюксел и Страсбург? Веднъж месечно депутатите се събират за финална дискусия по темите, които вече са обсъдени в политическите групи и парламентарните комисии. И тук се провежда гласуване. Най-важната част от демокрацията. Мария, дойдохме с теб до пленарната зала. Тук депутатите водят дебати по всички теми, които засягат всички нас. После гласуват европейските закони. И после те изгубихме в тълпата, защото в пленарната сесия при важни гласувания е претъпкано. Мария, къде изчезна? Ето я там. Държи се като звезда. Само че днес аз съм специалният репортер в парламента. И аз съм журналист, така че ми кажи, каква е целта ти при разговори с медиите? Често ли се срещате с тях? Да, редовно общуваме с медиите. Благодарение на тях можем да обясним на европейците какво правим тук, в парламента. Защото гражданите не винаги знаят какво правим, а медиите могат да им го обяснят по лесен начин. Срещите и прекият контакт са незаменими, но чрез медиите достигаме до по-широка аудитория. А прекият контакт значи срещи с граждани. Супер! Ще се возя на самолет! Време е за синьо-зелената седмица! През синьо-зелената седмица евродепутатите пътуват или до родните си страни, или до страни извън Европейския съюз. Колко много пътувания с самолет! Полетите наистина са много. Най-малко по 2 полета седмично. Значи над 150 на година. Не те ли е страх да летиш? Ни най-малко. Освен това е част от работата ни, а и на мен ми е приятно. Стигнахме в България. Тъй като синьо-зелената седмица е много натоварена, ще те оставим да работиш на мира, а ние ще гледаме. Много работа! Посещение в Центъра за демокрация в София, срещи с енергийни специалисти, среща с нейната партия, среща с млади хора от региона и не само това. Още срещи с пресата, с фермерите от нейния регион. И това е само един ден на евродепутата в собствената му страна. И сега, обратно към Брюксел. Тръгваш ли вече? О, да! Отиваш в Бурунди, за да видиш дали изборите вървят добре. Така представляваме Европа, като осигуряваме подкрепа на демокрацията. Извинявай, Мария, но там няма да дойда с теб. Чух, че трябва да си нося бронежилетка. Така че някой друг път. Чао! Видяхте колко е натоварена работата на един евродепутат, особено на активните евродепутати като госпожа Габриел. И въпреки това тя успя да организира този конкурс и днес да бъде тук сред нас, така че нека да я аплодираме за добре дошла. Благодаря, Мария. Скъпи млади хора, скъпи ученици,
уважаеми учители, уважаеми родители, скъпи гости. За мен е огромна чест днес да бъда тук сред вас. С някои от вас се познаваме и на тях ще кажа с още веднъж много голяма радост да се видим отново. За тези, които идват за първи път, бъдете добре дошли. Надяваме се, че този първи контакт ще положи началото на нещо, което ще остане една постоянна връзка. Така или иначе, тези, които ме познават, знаят, че винаги могат да се обръщат към мен и че моята голяма слабост е една. И тя е днес тук. Това са младите хора. Предполагам, че на всички сърчицата тук виждам, че има очи, които светят. Преди да преминем към конкурса, би ми се искало малко да загреем, да навлезем в европейската тематика и да направим една много малка викторина с около 3-4 въпроса, за да дадем възможност и вие да спечелите по една награда, но и да успеем да направим една увертюра към влизането към европейската тематика. Нека да си зададем най-напред 3-4 въпроса и който има желание да отговори, да вдигне ръка. Искам да задам най-напред въпроса: на какво е посветена 2013 година? Браво! Благодаря, заповядай. 2013 година е Европейската година на гражданите. Всички тя тук ви обединява днес. Ще имаме възможност да си поговорим отново за нея. Още един въпрос, малко по-труден. Коя е институцията, която представлява гражданите на Европейския съюз? Ето там виждам една ръка. Браво! Заповядай. Може ли само после за наградата? Нека един също толкова труден въпрос. Знаете ли кои са страните основателки на Европейския съюз? Германия и Италия. Германия и Италия. Има ли други? Ето там видях една срамежлива ръчичка. Франция. Франция. Има ли други? Ето там. Люксембург. Станаха 4. Слушам. Извинявам се, не чух. Добре. Ето там виждам друга ръка. Белгия. Имаме до този момент Италия, Германия, Франция, Люксембург, Белгия и... Браво! Ще ви дадем една топка да си играете с нея. И още един последен въпрос. Много привличам вниманието тук. През 2012 година кой получи Нобеловата награда за мир? Ето, там има ръка. Заповядай сега при мен, за да може от името на Европейски парламент да ти връча малкото медалче, което ще бъде раздадено почти на всички европейски граждани за това, че вие всички сте лауреати за Нобелова награда за мир. Нобеловата награда за мир беше присъдена на Европейски съюз, но това е общата награда за всички 500 милиона европейски граждани. Всеки един от вас трябва да се гордее, че през 2012 година е бил Нобелов лауреат за наградата за мир. Заповядай! Аз също си го нося много гордо. Надявам се да успяхме да влезем малко в контекста на Европейски съюз, на европейската тематика. Сега ще премина към конкурса и обявяването на победителите. Най-напред искам да благодаря на всички участници, които всяка година стават все повече и повече. Всички си спомняме, преди 3 години започна този конкурс. Това е неговото 3-то годишно издание. Тази година ние имахме 161 участника от всички области, които можем да цитираме около нас. Хаджидимово, Гоце Делчев, Сандански, Гърмен, община Сатовча с Вълкосел, Кочан, Слащен, Благоевград, Банско и Якоруда. И имахме дори участници от Доспат и от Смолян. Това е много силно послание, което вие излъчвате. Вие казвате, ние сме европейски граждани, които имат съзнанието за това, ние имаме качества, ние сме млади хора, които имат потенциал.
Много, много ви благодарим за това, че толкова много бяхте като участници, като брой. Това говори едно. Това говори за интерес, това говори за необходимост да ви подкрепяме, необходимост тази мотивация, която имате сега, тя да може да бъде поддържана. И за това ние също сме тук, и аз, и екипа ми. Също така искам да благодаря да изкажа още две благодарности. От една страна, огромно благодаря на учителите. Благодарим ви за това, че на тези млади хора вие сте пътеводител. Какво са европейските ценности, какво ни дава Европейски съюз. Те го знаят и са го написали в текстовете си. По много спонтанен и по много искрен начин. Лъха е една много голяма тема от техните текстове. Уважението към образованието, уважението към учителите. Скъпи млади хора, запазете го. Това е най-важното. Това са нашите водители, които после ни дават много стабилна основа, за да продължим успешно житейския си път. Още една специална благодарност. Родителите. Всички тези млади хора също са писали за своите родители, за подкрепата, която те им оказват в стремежа им към европейския хоризонт. Продължавайте да ги подкрепяте. Продължавайте да им се радвате. Гордейте се с тях, защото имат много качества, защото имат много потенциал и защото са с невероятен хъс за знания и за доказване. Без вашата подкрепа, знаем, че този път би бил още по-труден. Веднага ще се спра на трите големи конкурса. Най-напред, първата категория от 1 до 6 клас, рисунка или колаж на тема "Аз съм европейски гражданин". За нас беше много трудно, но и много интересно да видим в рисунките какво ще покажат децата. За мен беше много важно да видят текста, който трябваше да бъде приложен. Голяма част от вас много ясничко и много простичко са обяснили какво е това да си европейски гражданин. То най-напред е усещане, скъпи млади хора. Един лист хартия, договор от Маастрихт от 1992 година, от когато сме европейски граждани, от тогава е създадено гражданството, то няма да ви даде усещането, че сте европейски граждани. Това е нещо, което вие вътрешно трябва да усещате и което вътрешно трябва да подхранвате. Няколко простички примера. Няма как да не се замислим, когато видим рисунка, в която самолет преминава на Чипка, преминава на Тайфеловата кула, стига до Слънцето, където има знака на Европейски съюз и е написано, че европейски гражданин означава да мога да се придвижвам свободно. Това е нещо, което много голяма част, поне в 95% от творбите беше видимо. За всички ви е станало ясно, че благодарение на това, че сме европейски граждани, ние имаме свобода на движение. Можем свободно да се придвижваме. Няма граници, има само лична карта. И в тази връзка няма как да не отбележим малките участници, които по много спонтанен начин една от рисунките има нарисуван граничния пункт на България-Гърция. Много ясно ми става на всички, че няма как нашите баби и дядовци да са преминавали тази граница спокойно. Знаем, че благодарение на Европейски съюз сега това е възможно. За мен беше много важно да видя доколко европейското гражданство се възприема като активност. И това се вижда в по-голямата част също от творбите. Да бъдеш европейски гражданин не означава да си пасивен. Не означава да стоиш и да чакаш отгоре нещо да се случи. То ще се случи, когато вие полагате усилия и когато вие не се отказвате въпреки трудностите. Ето това са възможностите, които дава Европейски съюз. Във втория конкурс преминахме към много по-трудни теми. Есето 5 години членство на България в Европейски съюз, възможности и предизвикателства, наистина е накарало голяма част от вас да се замислят. Трудни теми, изключително трудни теми, но на тези, които ще ме разкритикуват за това, че темите са трудни за толкова млади хора, аз ще им отговоря едно. Аз тези млади хора не ги подценявам. За да дам трудни теми, аз вярвам, че младите са достатъчно умни и интелигентни, за да се справят с тях. Това е моят знак за доверие към вас. Ако ние не вярваме във вас, че може да се справите с такива трудни теми, тогава докъде? Ще продължим с лесните теми, но ще продължим и там, където има пасивност, там, където няма развитие.
За мен беше много важно да видя погледът, който ще бъде прехвърлен от една страна. България 5 години членка в Европейски съюз. Имаме постигнато, но имаме и още много, за да го направим и за да го свършим. За мен радостното послание е, че в вашите текстове е написано ясно. То ще се случи с нас. То ще се случи благодарение на нас. Ето това е важното. Да, България е страна, която има още нужда да се развива. Всички участници са много чувствителни към няколко основни теми. Темата за образованието присъства в почти всички текстове. Това говори едно. Участниците излъчват и много силно послание към учителите и към отговорните като нас политици. Дайте ни възможност за образование, дайте ни възможност да натрупаме знания, от нас зависи да ги използваме след това по предназначение. Втора важна тема, браво на всички, околната среда. Много ясно изпъква. Всеки има чувствителност или не към тази тема. Но все повече имаме гражданско съзнание за това, че природата е нашето богатство. Трябва да се грижим за нея. Много ясно присъства темата за доходите. Много ясно са изразени стремежите на младите хора да бъдат равнопоставени с другите страни членки и за това адекватни финансови средства. Ето това е едно от предизвикателствата, които България трябва да продължи да работи за него. Много важен аспект е подчертан в някои от есетата и те ме накараха много да се замисля. Голяма част от вас са казали, благодарение на Европейски съюз, може да отидем и да учим в друга държава, да натрупаме опит там, да се запознаем с друга култура. Но никога не трябва да забравяме откъде сме тръгнали. Нашата родина е единствена и неповторима. Европейски съюз ни дава тази възможност. Ние сами да преценим къде да се развиваме, но и най-вече да не забравяме националното. Иска ми се накрая да отделя внимание на най-трудната група от 10-12 клас. Имаха да правят PowerPoint презентация, в която 2013 Европейска година на гражданите, моят личен принос беше основната тема. Тук сравнително ни беше малко по-лесно, защото имаше участници, които много сериозно са развили темата, които са вникнали в това какви права и какви задължения ни дава европейското гражданство и какво ние още бихме направили. Много спонтанно звучат част от изказванията. Аз съм още малък, аз съм още ученик, но ако мога да допринеса, ето го осъзнаването. Вие по този начин вече допринасяте. По този начин в текстовете ви лъха не безпомощност, не оплакване, а желание нещата да се случат и в тези неща вие да участвате. Какво ни дава като шанс Европейски съюз? Казахме още в самото начало, че най-голямата свобода е свободата на движението. Ето защо ви предлагам веднага да видим как този Европейски съюз ви дава тази свобода на движение, за да може да разберем как тези, които ще бъдат сред победителите и ще дойдат при мен в Европейски парламент, ще могат да преминат границата само с една лична карта. Запомнете няколко главни послания. И част от вас са го казали. Европа това е автомобил без граници. Ние можем да натиснем педалите, трябва обаче да шофираме разумно, трябва да поздравяваме и да спазваме правилата в другите страни членки също. И за да може пътуването ви да бъде приятно, трябва да бъдем мотивирани, толерантни, съпричастни, но и много отговорни и способни на уважение към ценностите и културните различия на другите. Това е основното послание, което всички от вас излъчиха и аз само мога да кажа едно, че когато стартират този месец честванията за Европейската година на гражданите, 2013 година, ще се постарая посланието на вас, българските млади хора, да достигне до всички. В серията от конференции и кръгли маси, които са предвидени, ще се постарая ето това послание от вашите текстове да достигне до максимален брой участници. А на тези, които ще дойдат при мен в Брюксел, ще направя така, че да имате възможност и лично да го кажете на другите евродепутати, на други млади хора от други европейски страни. Няма повече да говоря, забелязвате всички, че имам такава тенденция и колегите ми така казват и много се страхуват, като вдигна ръка да взема думата.
Но така или иначе е време да преминем към най-вълнуващата част и най-интересната. Най-напред ще помоля големите към търпение и ще започнем с най-малките. Поради много високото качество на творбите, аз правя промяна и ще има по 5 първи места и по 5 поощрителни награди. Най-напред, първи 6 клас, аз съм европейски гражданин, награда едногодишна стипендия. 5 са имената, започвам. Най-напред Яна Балтаджиева от град Гоце Делчев. Втора награда Рафие Топчиева, село Дебрен. Трета награда Георги Халев, град Гоце Делчев. Честито. Ива Кишева, град Гърмен. Тя ще се разпознае, не я цитирах с граничния пункт България-Гърция. Невероятно, благодаря ти и честито. И още една награда за най-малкия ни участник на 7 години. Фикрие Ходжова, град село Горно Дряново. Ето го малкото човече, което пътува с самолет и преминава през отделните страни, но самолета на знамето има България. Благодаря ти за поздравей. Тук имаме поощрителни награди, които ще получат всички с по една МП3. Съжалявам, така ми беше изразено като интерес. Така че бързо да си получат поощрителните награди. Аделина Лавчиева, село Слащен. Джейлянка Вранчева от село Дебрен. Красимир Траянов от Сандански. Не сме сигурни, че... Тук ли е нашият участник или... Добре. Продължаваме тогава с Денис Камаров от село Дебрен. Ще ми извините предварително там, където не произнасям добре имената, но после ще ми кажете да се поправя. Валентина Гайтанинчева, град Хаджидимово. Величка Циркова, град Хаджидимово. Добре. Благодаря. Надя Гадирова, село Дебрен. И да слушате европейския химн повече, не МП3. Заповядай.
Симона Бабалийска, Благоевград. Заповядай. Ивана Дилгерова, Благоевград. И Сибел Башева, град Якоруда. Вие всички в началото на програмата видяхте едно представене. Имаме една много малка участничка, която учи в Испания и наистина тя също ще получи своята награда. Това е Мария Терзиева. Искам просто всички да я поздравим. Сега преминаваме към по-големите. Мария, тук ли е? Баба й! Тогава ще може да й предадете и грамотата, и подаръка. Тя ни достави много радост и много вълнение. И там в Испания, да не забравя България, както го показва. Имахме нещо, което беше специално за конкурса, но аз съм тук да изразя един апел към всички нас, големите хора. Когато правим нещо, да го правим в границите на разумното, защото ето какво се получи. Фирмата, която трябваше да достави пратката от Испания, не можа да стори това, защото някой недобросъвестен гражданин е изпратил незаконна пратка. Фирмата сега има дела и пратката ще дойде много късно просто. Тя ще има възможността също да продължи да участва. Ние поздравяваме и благодарим. Млади хора, отиваме сега на 7-9 клас с есенна тема 5 години България в Европейски съюз, възможности и предизвикателства. 5 човека са сред първите наградени, първите 5 места и те получават награда пътуване в Брюксел. Да заповядат. Лина Хаджиева, село Слащен. Лина, трогна ми твоя текст. Благодаря ти много. Иван Златев, град Банско. Дай Боже да има повече такива младежи в Европейски съюз. Заповядай. Наси Парцова, град Якоруда. Тук ли Наси? Ивелина Караджова, град Благоевград. Тя се обадила, че няма да присъства. И Веселина Близнакова, град Хаджидимово. Браво, продължавай да пишеш такива хубави текстове. Заповядай. Тук има още една награда, тъй като имаме участник от Смолян, който ни впечатли с много, много хубаво есе и аз решавам тя също да пътува до Брюксел. Това е Мила Механджийска от град Смолян. Заповядай и благодаря много за общата селско-стопанска политика и програмите за развитие на земеделието.
Тук имаме още поощрителни награди. Вече става традиция. Всички тези, които не пътуват до Брюксел първата година, защото напомням, че имаме участници, които първа година са били поощрителна награда, втора година са пътували в Брюксел. Поощрителната награда е честване заедно с мен в София на Деня на Европа 9 май. Обещавам ви, че няма да ви е по-скучно от тези, които идват в Брюксел. Искам да кажа веднага имената. Калинка Масларова, село Първомай. Не, няма. Или е тук. Не. Добре. Продължаваме. Айлин Мусова, село Вълкосел. Честито. Заповядай. Десислава Манова, село Кочан. Няма я. Добре. Хава Крачова, град Якоруда. Добре. Заповядай. Фатме Фета, село Огняново. Тук ли е? Чакаме. Миглена Катрамджиева, град Гоце Делчев. И Емел Чаушева, село Слаща. Това бяха наградените за конкурса за есе 5 години България в Европейски съюз, възможности и предизвикателства. Сега преминаваме към третата категория, най-големите 10-12 клас, мултимедийна презентация на тема Европейска година на гражданите 2013, моят личен принос. Награда посещение в Европейски парламент в Брюксел. Фатие Мазълова, град Гоце Делчев. Заповядай. Разбира се. Благодаря много. Магдалена Кобакова, град Банска. Как да не сам стои? Извинявай. Айсен Сапунджи, град Якоруда. Честито. Заповядай. Разбира се. Благодаря. Майя Кискинова, град Хаджидиново. Майя, ще ни кажеш ли за коя година участваш в конкурса? Може би трета. А очакваш ли да спечелиш?
Да, обаче творбата ти беше сред най-добрите. Честито! И още едно име за пътуване в Брюксел. Ридван Джинсов, град Доспат. Честито! Заповядайте. Разбира се. Благодаря. Награда, участие в честванията на Деня на Европа заедно с мен, Светаменушка Траянова, град Сандански. Продължаваме, ако не е тук. Ния Бучкова, град Якоруда. Забелязвате, че има много силно участие от град Якоруда тази година. Честито! Заповядай! Тодор Хаджи Попов, град Банска. Честито! Заповядай! Теодора Кацарова, град Банско. Честито, заповядай. Разбира се. Мерси. Ерик Хаджиев, село Слащен. Честито, заповядай. И още едно име, Елмира Пашалиева от село Вълкосел. Честито, заповядай. Скъпи участници, нормално е да има и разочарование в погледите на част от вас, но тези, които не само са се запознали с мен, но поддържат контакта с мен, знаят, че един конкурс е една възможност, но има още хиляди други. Искам още веднъж да насърча всички тези, които участваха тази година, да участват и до година. Искам да насърча всички от вас, които сега вече знаят колко живо ме вълнуват младите хора, да останат в контакт с мен, за да може да имаме общи инициативи и за да може заедно направим така, че част от това, което беше в текстовете ви, да се сбъдне.